Вие сте с Hotspot, как се казвате? Васко съм аз. Аз съм Вало. Моника. Чудесно, коя песен си избрахте? Lil Wayne и Bruno Mars. Кога ще поздравиш? Всички, които са на партито от тази вечер. Кефилите партито? Да, въпреки дъжда сме се събрали доста хора. Уникално яко. Добре, ти кога ще поздравиш? Всички присъстващи. Всички присъстващи. Твоя поздрав ще бъде за... За всички присъстващи за телевизия City.